Макарена? Сега ще знаеш какво ми викат жените по време на секс, бе? Майсо е! Помощ! Помощ! Ева кретена! Това стрим ма кара да бие членчета на Северния полюс. Бип! Трол. Ай, Гоше, но, 2, 3, и... Трол. О, творкинг! Трол. Виж как? О, е. О, е! Шекет! Махай се, Драго. ще се запала, вика. Няма да се запалваме, споко. Знаеш какво казах, бе? Кирев Кранко, бе! Браво! Бип! Майка ти е... Ти на мен ли ще скачаш, бе, моето момче? Гавра с труп. Имам 5 секунди до кука, махай се оттам. Fuck you! Не, пазима. Браво. Как ще пазя, бе? Кил. Мой. Ти знаеш ли кой е Кирев Кранко, е? Той е, бе! Браво. No! Fuck, фикини! Уо, бай. Агресивен. Бип! Човек, както има големи цицикът, няма мога да я фана, бе. Терните ви пенши. Лодка му. Ама са много меки, могат да се изплъзнат между пръстите. Ако е някоя... Малко по-голяма от друга. Ако е някоя дебела човек и циците ще са някакви мазни хлъзгави. Напротив, ако някой да дойде, ще фанем повече от 2 цици. На един път. Няма проблем. Кирев Кранко! Блицкирев. Пътле. Аре бе, Жузепе Верди, бой. Гледай го нашия Джузепе колко е тъп. Ще дойде Ренгара и ще ми са метни отгоре. И ще ми разпори перелината отзаре. Бип! Докато не се роди ти. Защо говориш така, бе? Каше, why did this? Педал.